господин Неделчев. Успех. Довиждане. Драго ми беше. Това, така, поздрава между вас. Говори добре за кампанията към днешна дата. Как ви се струва на вас, така да започнем интервюто? Кампанията? Да. Струва ми се добре като цяло, с изключение на това, че някои основни кандидати бягат от дебат, което не е много редно. Но иначе сравнително позитивно. Кого визирате, господин Николов? Антон Хикемян и Васил Тържиев. Искате с тях да се изправите на дебат. Къде според вас вие сте по-силен и водите, за да имате желанието и готовността в разбирането за проблемите на София, защото тези хора допреди месец-два те не бяха в детайлите. И все още не са в детайлите. Аз го виждам от интервюта. Те не знаят проблемите на София. По-скоро не знаят детайлите около проблемите на София. Приоритетите обаче сякаш звучат почти еднотипни всички кандидати. Не е към вас, просто го добавям като впечатление. Детски градини, бюджета, преразпределяне на бюджета, сигурност, повече в София, трафик, зелени площи, презастрояване и един квартал в покрайнините, в северната част, ако не се лъжи, това е вече при вас. Да. Общо взето се движите всички кандидати, то няма как да измислите нови проблеми, но ми става любопитно защо тях виждате като неподготвени за проблемите на София. Защото отговорите, които дават, са сравнително общи. Не искат да влезнат в конкретика, което за мен издава, че не са сигурни в темата, когато се стигне до конкретни данни. По някои въпроси са се подготвили, Хвърляте ли ръкавицата за дебат? Да, добре. Определено. Господин Николов, да влезем в вече вашите приоритети. Три неща, които ще направите за София. Веднага. Проблемите на София, като изключат, че първото нещо, че ще сваля украинското знаме от фасадата, трите основни проблема на София са презастрояването. Някое друго ще качите ли, извинявайте? Не, на българските институции трябва да има само българското знаме и на столична община, естествено. Презастрояването. Европейския съюз, може би, защото сме членове. Добре, на Европейския съюз, макар че това е съюз. Но няма да качвате друго знаме. Няма да качваме, естествено. Добре, давайте сега по същество. Беше важно да го уточним. Да, много важно беше. Трафикът със сигурност, презастрояването е другият проблем и мръсните улици, изобщо мръсотията в София. Това са трите проблема, които хората ми казват, когато сме на улиците и в проучванията. Това излезат като най-основните проблеми, плюс детските градини, за които казахте. Сега най-важното нещо, което трябва да се случи в София, да имаме справедливост по отношение на изразходването на средствата и отношението по различни политики към различни групи. Защото тези проблеми, това са различни направления в управлението на София. Така. Ако започнем от презастрояването, давайте. Там има конкретни мерки, които трябва да се случат. Първо имаме общ устройствен план за града, който казва кое как трябва да се случи, къде да е жилищна зона, къде да е парк и така нататък. Той е доста остарял. Близо 15 годишен. 2009-та, мисля, че последно. Тоест, това означава ли нов устройствен план? Означава актуализация. Ние не трябва... Не е изцяло нов. Означава актуализация. След това обаче означава и актуализация на подробните планове, подробните устройствени планове по кварталите, защото те са приемани в различни периоди и не са синхронизирани с общите. Така. Тези подробни планове трябва един път да си стиснем ръцете. Какви ще бъдат, защото това е обществен договор с хората. Какво ще се случва в квартала, къде ще бъдат детските градини, къде ще бъдат улиците, булевардите. Тежък процес. Случва се. В Овча купел приеха миналия месец такъв общ устройствен план. Прекрасен. Но в повечето квартали... Но това се случва райони, по райони. Да. Това е план за района. Добре. Там, когато един път се разберем какво ще бъде, следващите 5 години не трябва да пипаме. Това, което в момента се случва, е, че тези планове се променят частично. Отива инвеститор и казва, аз този имот тук искам не да е, както е по предназначение, двуетажна сграда, ами искам 8-етажна сграда. И тук е момента, с който можем да ограничим това да не се случва, това хаотично строителство. Наредбата за отстоянията между сградите. Елементарно. Там има записана формула, която казва височината на сградата трябва да бъде... А защо не се спазва до момента? То се спазва. Формулата е такава, че им позволява на ръба да изникне сграда между блоковете, да кажем, в Младост. Скоро имахме такъв случай там. Спряхме го с 260 подписа, сме събрали, но предполагам, че след година пак ще се появи нова сграда. Въпросът е, че така е в момента наредбата, че позволява... Трябва да се промени наредбата. Трябва да се промени наредбата, така че формулата да бъде по-агресивна. Добре. И да не може 7 етажа да се появат между блок. Давайте по-бързо към другите неща. За да минем към детските градини. От друга страна, тези междублокови пространства са много полезни за социална инфраструктура. Детски градини, детски площадки, спортни площадки. Това са местата, които са ценни за общината. Добре. Има бюджет за отчуждаване. Бюджетът е обидно нисък. 10 милиона. За отчуждаване. За годината бюджетът на София е да отчуждава такива имоти е 10 милиона. Намалиха го от 15 на 10.
За една детска градина ни трябват около между 1 и 2 милиона според локацията. Сега само тук добавям нещо, тази информация търсих, защото специално съм си извадила за детски градини колко е заделено в бюджета за 23-та година, пак уточнявам за тази година. Това са 60 милиона за строителство на 45 нови детски градини и ясли, едно училище в Манастирски Ливади. Да, само че нямат имотите. Вижте, това е проблема. Тоест стигаме пак до процедура по отчуждаване. Да, капиталовата програма е за 600 милиона. Те успяват да изпълнят 400 от тях, защото за другите 200 милиона имат административни пречки. Една от пречките е отчуждаването на имотите. Защото да, за някои детски градини има общински имоти, обаче за други няма. Тоест какво ми казват? Тези 60 милиона, те хубаво са заделени, обаче няма да могат да се използват да се и няма да се построят детски градини. Това ми няма да се реализират и това не е проблем само с детските градини. Това е проблем и с пътната ни инфраструктура. Тодор Каблешков в момента започват да го изграждат. 9 години са били процедурите по отчуждаване на имотите, които са по пъти. А как тази процедура може да бъде по-бърза в крайна сметка? Защото не съм сигурна дали това зависи кой е кмета на София. Зависи. И сега ще ви кажа от какво зависи. Отдолу под кмета са всички направления. 10-12 направления с замкметовете. Те в момента не си говорят. Има едно направление, което е една дирекция, която отговаря за отчуждаването. На първо място в бюджета на София трябва да се заложат 30 или 40 милиона за отчуждаване на такива имоти, защото в момента те в направлението, в дирекцията, която отговаря за отчуждаването, започват отчуждителните процедури, приключват ги и нямат инвестиционен проект. Тоест няма синхрон с другите направления, които трябва да започнат веднага да строят. Те като не започнат веднага да строят, се изпускат едни срокове и отчуждаващата процедура трябва да започне от начало. Или обратното. Има инвестиционен проект, има заделени пари за детски градини, обаче имотите не са отчуждени. И вие какво ще направите, ако сте кмет? Влизаме в хипотезата, че вие сте кмет. Синхронизираме точно тези неща. Първо, като променим наредбата за презастроянето, ще става да по-бързо или какво? Да, ще става по-бързо. Искаме да, значи аз бих увеличил и бюджета за отчуждаване от 10 на поне 40 милиона, за да можем много повече имоти да отчуждим и да са готови за работа. И да синхронизираме работата на различните дирекции, защото последната една година, откакто вече са на приключване мандата, в общината почти не работят или са по инерция. Синхронизираме им работата, здрава ръка, здрав контрол. Столичният инспекторат трябва да бъде на ръчното управление на кмета. И аз бих направил това. И тогава ще започнем да виждаме как нещата се строят и се случват по-бързо. Такива неразбори в момента се случват в Столична община, затова нещата се случват бавно. Добре, какво още? Детските градини, вашата заявка е, че до края на мандата колко ще построите? Детските някъде градини, учетам, 30, 30 детски градини трябват за 6000 деца. Цифрите са ви верни, преди малко казахте. Но по-малко, 10, между другото, 10, залагате вие, докато не, в бюджета са заделени пари за 45 нови детски градини и едно училище. Знам, значи в момента те някои детски градини са започнали да се изграждат. Да. В София има 10 000 деца, които нямат места в детските градини. Една част от детските градини вече се изграждат. Трябват да се планират и изградят за още 30. За това казвате 30. За тези 6000, да. 30 върху това, което вече е планирано и е в ход. И е в ход и се строи. Но другото важно, което трябва да се случи, да ги правим на пазарни цени. Една детска градина има средно 8 групи в София, като една група в момента на общината излиза между 1 и 2 милиона лева. А колко излиза? 500 000 лева според три различни строителни компании. Едната също е правила и детски градини назад във времето. Правим детски градини на 2 до 4 пъти по-висока сега, това, цена. Това го представяте като информация в неформален това разговор. Е в аз съм строителя, вие ме питате колко струва, да. И аз ви казвам 500 000, обаче не, правим сигурен ли сте, ако се... Да, питам, защото като се пусне една обществена поръчка, не е ясно дали тази цена ще остане същата или ще се вдигне. Съгласен съм, само че това вече е и контрол от страна на общината. Когато знаеш, че в строителния бранш това върви на определени евро на квадратен метър, не може да строиш 4 пъти по-скъпо, защото обществената поръчка не ти го позволява или не са дошли кандидати. Търсиш начин така, че да строиш на пазарната цена. Кой би построил жилищна сграда на 4 пъти по-високи цени? Разбрах. Това е вашата прогноза за цената на строителството на една детска градина. Трафика. Дайте за трафика, защото чувам и гледах и други ваши участия. Това е пак основен ваш приоритет. Да. Основен е обаче на всички ваши опоненти. На първо място смятам, че всички трябва да се обединим около това да довършим Южната дъга. В района на Горна баня, Овча купел, там тази част, тя е част от околовръстното и от международните транспортни коридори. Така че може да мине проекта по европейско финансиране. Има проект, който може за около 250 милиона, може да се изгради. Колко време ще е необходимо? Смятам, че ако бързо, зависи от едни процедури пак по отчуждаване, но в рамките на един мандат може да се случи, ако общината работи стегнато. Тоест бързо реши проблема с отчуждаването. Добре, бързичко ми кажете за трафика, с строежа на буферни парки.
паркинги, има ли пари и вас да попитам в общината, за да се построят такива паркинги? Има, защото заявките са много така мащабни. Има пари. Най-вече според мен е по-важно да построим повече кръстовища на две нива. В ринга около широкия център и не само и в крайните квартали. Това работи по отношение на трафика. По отношение на паркирането, да, има пари да се строят паркинги. Колко струва един буферен паркинг? Ако строиш надолу, няколко милиона може да излезе. Копаенето надолу... Значи пак е под въпрос, дали ще има достатъчно средства? Не, вижте, има достатъчно средства, защото в момента, както ви казах, те планират 600 милиона капиталова програма за около 500 проекта. Това включва абсолютно 200, всичко. 200 казахте, че не се разходим. 200 не успяват. 70% е изпълнението на капиталовата програма. Така че, който каже, че средства няма, напротив, има. Естествено, не можем да променим София за една година или може би дори за един мандат, но много неща могат да се случат. Но пак се връщам. Трафикът е по-големия проблем, отколкото паркирането. Аз се замислих, знаете ли какво? Вероятно се питат това и много наши зрители. Давам пример със себе си. Как вие ще ме накарате да си оставя автомобила пред вкъщи и да хвана метрото, което метро всъщност аз нямам около вкъщи, нямам и кой знае какъв бърз транспорт, но да си представим, че живея някъде, където е комуникативно мястото. Оставам си колата, идвам тук, има къде да паркирам тук. Що да си оставя колата? Прекрасна тема за референдум. Защото има различни стратегии, какво да се случи с паркирането в центъра и с метрото. И ние то сме направили точно изчисленията. Значи, по принцип, в центъра платеното паркиране може да се увеличи. За всяко увеличаване с 1 лев на синята и зелената зона, може да намаляме с 40 стотинки билетчето за метрото. С увеличаване на синята зона? Ако увеличим зона... синята зона от 2 на 3 лева и зелената съответно, с по 1 лев като ги увеличаваме, билетчето за метрото пада с 40 стотинки. Аз не искам да взимам такова решение. Искам да го подложим. Софиянци да кажат кое предпочитат, защото... Тоест, вие смятате, като ме натоварите с още едно левче, че аз ще предпочита да не го давам това левче за паркинг, т.е. за синя зона, а да си оставя колата и да се кача в градския транспорт. Аз ви казвам транспорт. Чисто като бизнес модел и като управление, какво може да се случи в центъра на София и ще ви дам възможността вие на местен референдум да кажете какво искате. Да, аз не изразявам никаква позиция в момента, чудя се, замислям точно, се дали точно, как ще се Точно това е много хубаво, че отрази. Се замислите. Много е хубаво, че и се дали замислят. Наистина някой ще си остави автомобила при положение, че говорим то за така работи икономиката. И... По принцип, не, то може да са две, може три, може четири паркиране. Вече нали? Става много... Точно така. Точно така. Това несправедливо. Е... Точно така. Става несправедливо. Отделно хората в центъра, които живеят пък, трябва да имат безплатно паркомясто осигурено, защото те не са виновни, че живеят там. Това безспорно, също трябва да се помисли за тях. Поне едно паркомясто, което да имат. Второто, може би на символична цена. Но вижте, колко хубаво се получава. Това е тема пари, за референдум. Колко пари могат да се... 30 милиона в момента идват от синята и зелената зона. Ако увеличим двойно цените там, да кажем, още допълнителни 30 милиона. Метрото, разходите на метрото са 60 милиона. Да. И даваме безплатни билетчета на кого? Не безплатни. Можем да намалим цената, да я направим по-достъпна, както и можем да осигурим карти безплатни за студенти и пенсионери, както е било преди, примерно. Но вижте, аз не искам това, да правя, това нещо да го направя въпреки софианци. Искам на здраве. Извинявам се. Благодаря. Искам да го направя в синхрон с това, което те мислят. Защо да не подложим една така... Това са две различни стратегии за развитие на това, какво да се случва в центъра. Разбрах. И по този въпрос искате референдум. Лошо ли е? Първи сте в листата, гледам. Ще можете ли да работите с Продължавам промяната, Демократична България, Спаси София, ГЕРБ? Готови ли сте да подкрепяте добри идеи на вашите колеги? Ние винаги подкрепяме добри идеи. В парламента работим така и в Общинския съвет ще работим така. Всяка идея, която е добра, ние всички идеи така ги разглеждаме. Ако са добри, ги подкрепяме. Ако са лоши, не ги подкрепяме и се аргументираме. Финал, защо да гласуват за вас хората? Най-вече защото София има нужда от повече защита на обществения интерес, повече справедливост и по-малко бизнес, задкулисие и олигархия, да го кажем, абонати на Столична община. Аз мисля, че ние доста добре сме показали назад във времето, че сме последователни, така че ако ни подкрепят с номер 42 след две седмици, можем да покажем едно много различно управление на София. Успехи на вас в кампанията. Благодаря. Уважаеми зрители,